Здравейте! Днес се захващаме с една тема, която е, доста болезнена, но и супер важна. А именно, защо толкова много дигитални рекламни кампании просто губят пари? Ще се поровим в данните, за да видим къде точно е заровено кучето и, което е по-важното, как да обърнем играта в наша полза. И така, нека започнем директно с едно число – 78%. Точно така, 78%. А какво означава това? Означава, че почти 8 от всеки 10 Google Ads кампании всъщност не са печеливши. Помислете за това. Това не е просто статистика, това са реални пари, които се изпаряват. За огромна част от бизнесите рекламният бюджет не е инвестиция, а е чист разход. Ето това е суровата реалност. И разбира се, първата мисъл, която изниква е къде е проблема? В самите реклами ли е? Може би текста не е добър или пък таргетирането. Това е логичният въпрос. Обаче, както ще видим след малко, истинският отговор се крие на съвсем друго място. Добре, преминаваме към същината. Истинският проблем – това, което се случва след клика. Точно така. Оказва се, че голямата битка не е да накараме някого да кликне. Тя започва в секундата, в която той попадне на сайта. И точно там, за съжаление, повечето бизнеси губят играта. И ето това тук е просто перфектен пример. Вижте, имаме двама клиенти – клиент А и клиент Б. И двамата плащат абсолютно еднаква цена за клик – 8 лева. Обаче клиент А има конверсия от едва 2%. Резултатът – всеки нов клиент му струва цели 400 лева. А сега вижте клиент Б. Същите 8 лева на клик, но конверсията е 10%. И цената за нов клиент пада на 80 лева, 5 пъти по-ниска. Виждате ли? Проблемът изобщо не е в цената на рекламата. Има една аналогия, която описва това преживяване просто перфектно. Представете си, че влизате в физически магазин. Обаче вратата заяжда, вътре е тъмно, а за да стигнете до касата, трябва да минете през някакъв лабиринт. Повечето сайтове се усещат точно така за новите си посетители. Истината е, че имаме около 8 секунди, за да ги убедим да останат. 8 секунди! Добре, нека сега да видим кои са трите критични маркетингови грешки, които стоят в основата на тези провали. Защото ако не ги разберем, няма как да построим нещо, което работи. И така, грешка номер 1. Спираме твърде рано. Просто сме нетърпеливи. Пускаме кампания и очакваме резултати след седмица-две. А данните показват съвсем друго, че на хората им трябват средно от 30 до 60 дни, за да вземат решение за покупка. Грешка номер 2. Оптимизираме грешните неща. Вманиачаваме се по рекламните текстове, по ключовите думи, а в същото време напълно игнорираме златната мина, а именно целевата страница и имейл комуникацията. И третата, може би най-голямата от всички грешки, забравяме за дългосрочната стойност на клиента. Фокусираме се само върху първата продажба, а истината е, че най-големите пари идват от повторните покупки. Повтарящите се клиенти харчат с цели 67% повече. Окей, достатъчно за грешките. Време е да поговорим за решенията. Преминаваме към 9 доказани фактора за успех. Това са нещата, които наистина правят разликата. И ето тук виждаме една бърза разбивка на най-важните фактори за успех. Какво веднага се набива на очи? Фънелите и опциите за плащане са на върха. Това не е случайно. Сега ще разгледаме всеки един от тези фактори по-подробно. И така, фактор номер 1 – фънели срещу страници. Това е фундаментална разлика. Грешният подход, който повечето правят е реклама, продуктова страница, чао-чао. Висок процент на изоставяне. Правилният подход – водим потребителя през пътека. Реклама, даваме му нещо безплатно и полезно, така нареченият lead magnet, в замяна на имейл, след това изграждаме връзка с имейли и чак тогава продаваме. Резултатът е просто умопомрачителен. Стойността на поръчката скача с 180 до 250%. Невероятно, нали? Фактор номер 2. Звучи почти прекалено просто, но е супер ефективно. Повече опции за плащане. Всяка една липсваща опция е потенциална бариера. Триене, както се казва. Истината е, че само добавянето на Google Pay и Apple Pay може да вдигне конверсиите с 15 дори 30%. Защо? Защото елиминира онзи момент, в който човек трябва да стане, да си намери портфела, да въвежда данни, просто цъкаш и готово. Толкова е лесно. Добре, вече имаме имейла от фънела. Какво следва? Фактор номер 3 – автоматизираната имейл поредица. Помислете за това. На един човек му трябват между 6 и 20 докосвания с бранда преди да купи. Рекламата е само първото. Тази имейл поредица е за всички останали.
И не, това не е спам. Това е система. Ден първи – леко напомняне. Ден трети – социално доказателство. Ден седми – малък бонус. Виждате ли? Това е разговор. И този разговор може да върне обратно между 15 и 25% от трафика, който иначе би бил изгубен завинаги. Сега, фактор номер 4 е малко контраинтуитивен. Вижте графиката. Излиза, че ако разделим дългата форма за поръчка на няколко малки стъпки, конверсията се увеличава драстично. В този пример от 2,1% на 5,8%. Повече от двойно. Как е възможно? Психология. Нарича се микроангажимент. Щом веднъж човек е попълнил първата лесна стъпка, да ретрам само име и имейл, той вече се чувства ангажиран и е много по-вероятно да довърши останалите. Хитро, нали? Продължаваме нататък с фактори 5 и 6, които са обединени от една дума – персонализация. Първо трябва да се спре с изпращането на всички към една и съща целева страница. Това просто не работи. Различните хора имат нужда от различни послания. Като се създадат отделни страници за различните групи клиенти, конверсиите се покачват. И същото важи и за ремаркетинга. Вместо да се показва една и съща банерна реклама на всички, които са посетили сайта, нека бъдем по-умни, сегментираме ги, показваме им реклами, свързани с точно това, което са гледали. Логично е. Фактор номер 7. Видеото. В днешния свят видеото изгражда доверие в пъти по-бързо от текста. Но не какво да е видео. Има си формула и тя е от 4 части. Първо, първите 3 секунди са всичко. Това е кукичката, с която трябва да се грабне вниманието. Веднага след това, от 4 до 15 секунди, говорим за проблема, за болката. Едва след това, до 45-та секунда, представяме нашето решение. И накрая, абсолютно задължително, ясен призив за действие. Казваме на хората какво точно да направят. Просто, но гениално. И ето ни на финалната права с фактори 8 и 9. Осмият е за дълбочината. Особено за по-скъпи и обмислени покупки, хората имат нужда от детайли. Дългите целеви страници, които отговарят на всеки възможен въпрос, работят много по-добре. А деветият, може би най-важният от всички – социалното доказателство. Но не говорим за лъскави, професионално написани ревюта. Говорим за истински, автентични отзиви. Дори видео, заснето с телефон. Защо? Защото 92% от нас вярват повече на препоръка от друг човек, отколкото на каквато и да е реклама. Добре. И сега, след всички тези тактики, идва може би най-важната част – промяната в мисленето. Трябва да спрем да гледаме на рекламата като на разход и да започнем да я виждаме като инвестиция. Инвестиция в изграждането на система за растеж. И тук е разликата между аматьорите и професионалистите. Повечето гледат приходите. Успешните компании обаче гледат реалния марж на печалба, след като се извадят всички разходи. Второ, повечето се вторачват в резултатите от последните 30 дни, а печелившите те измерват дългосрочната стойност на клиента, LTV, за 12 месеца напред. И трето, вместо да броим само директните кликове, трябва да следим нещо много по-важно. Колко повече хора започват да търсят бранда ни по име в Google. Това е истинският индикатор, че изграждаме нещо стойностно, а не просто купуваме трафик. И така, нека да обобщим всичко до тук. Първо и най-важно. Битката се печели или губи след клика, не преди него. Второ, конверсията не е късмет, а инженерна дисциплина. Трябва да се изгради система, а не просто да се оптимизират реклами. Трето, трябва да се измерва това, което наистина има значение, дългосрочната стойност и реалната печалба. И накрая, може би най-важното. Всичко това е просто интересно забавление, ако не се приложи на практика. И ще завърши с един въпрос, който всеки занимаващ се с маркетинг трябва да си зададе. Просто пускаме реклами и се надяваме на най-доброто. Или изграждаме предвидима, работеща система за растеж, защото разликата между двете е огромна. Тя е разликата между това да губиш пари и да печелиш.